Здравейте, приятели, с Конти Весев Рос и започваме с голата сезона, както играща сезона, които вие трябва да изберете. Така, първото предложение е голата Ларсен срещу Штутгарт от четвъртфиналния двубой за купата на Германия. Една страхотна топалка извън наказателното поле, с която всъщност Ахен продължиха към полуфиналите. Между другото, пишете в коментарите както номерът на съответния гол, така и... Така и играща сезона, второто предложение е голът на Увело, както виждате, срещу, ако не се лъжа, Волсбург. Едно много красиво попадение с едно докосване, вижте отново, наистина много добър завършек на тази атака и 1-0 срещу Волсбург. След това голът на Мърфи, с който Ахен успяха да победат много рано в този мач с Аугсбург, английски гол. Чудесно завършване отново, така индивидуален проф, виждате, трима човека пазеха Мърфи. След това голът на Лайтнер, на Тонев, тук невероятна топалка, точно в паяженката горе вляво. Наистина много красив гол и то срещу отборът на Борусия Дортмунд. Това е нашето четвърто предложение, като Тонев мисля, че изгради един добър сезон, виждате, много красиво воле от страна на българина. Дадена на цели топката. Предпоследното предложение е голът на Кител. Едно невероятно попадение, лично според мен, в 70-та минута тук. Също Хофенхайм наистина не се поколева немецът да шутира веднага точно от дъгата на наказателното поле. И вкара едно много красиво попадение, ако не се лъжа, 3-0. В този двубой, като донесе със сигурност трите точки. И последното предложение, това е голът на Мърфи. Виждате, с странична ножица, след като не успя да вкара от първия път срещу тимата Барселона. Пишете вашето предложение за гол и играща сезона в коментарите.